думите, които назовават различни неща. В случая става въпрос за човешката ненаситност, алчност, лакомия. Въпрос, който си задават много хора, когато гледаме как живеят и около нас хората, и по себе си съдим, и по най-близките си. Никога това, което имаме, като че ли не ни е достатъчно и търсим следващото. Следващата придобивка, следващото развлечение, следващата вещ и така нататък. Още пари. Вярно, има хора, които наистина гладуват, мизерстват, но това, че в някакъв момент придобиват нещо, не ги прави по-щастливи или да се чувстват по-малко бедни, доказано от историята. А сега с доцент Вани Мичева, която е една от най-добрите специалистки по история на българския книжовен език, ще се поразрови малко в миналото на думите, с които назоваваме този човешки порок или зло, за да се опитаме да си обясним откъде идва, къде се корени или поне да намерим някаква подсказка. Да, алчността е, може би, присъща на човешката психика и съвсем не от вчера, но понеже сме все още в една култура, която бих могла да нарека постхристиянска, но тя си е християнска, аз ще започна именно оттам, от средновековието, защото в християнското учение алчността категорично и навсякъде се определя като грях. Понеже тя кара човека да се стреми към материални блага, вместо към духовни ценности и към възвисяване до Бога. В евангелските текстове има няколко притчи за богатите, които хората забравят, за съжаление, но не е лошо да си припомним някои от тях. Поред тези притчи, богатия трудно ще влезе в небесното царство, в рая, защото не е праведен. Така в Евангелието от Лука, глава 16, се разказва за един богаташ, който живеел много добре, пирувал всеки ден, обличал се в коприна, но след смъртта си отишъл в пламъците на ада. А бедният Лазар, който се насищал от трохите на трапезата му, бил отведен в рая. Тогава богаташа се примолил на Господ да предупреди своите братя да живеят скромно, за да не получат такива големи мъки. Но Господ не му разрешил, защото братята сами трябвало да стигнат до тази истина. В 12 глава на същото Евангелие Исус говори за учениците си и за един друг богат човек, чиято нива родила толкова много, че той се загрижил къде ще прибере реколтата си. Вместо да се замисли за душата си, той е кроял планове как да построи още по-големи житници. Тогава Исус призовал своите последователи да не правят така, да не се грижат за това какво ще ядат и какво ще облекат, а да се стремят към духовно богатство. Разбира се, в нашата култура най-известна е притчата от Евангелието на Марко, глава 17, когато, вървейки по улицата, Исус срещнал един човек, който се хвърлил в краката му и пожелал да го следва. Той разказал на Исус, че спазва 10-те Божи заповеди и живее праведно. Тогава Исус му казал, остава едно нещо, да се разделиш с богатството си, да го раздадеш на бедните и тогава ела, ще станеш мой ученик. Но богатият човек се натъжил, той не бил готов да изпълни тази заръка и си тръгнал. А Божият син се обърнал към учениците си и изрекал знаменитата фраза: по-лесно е камила да мине през иглени уши, камо ли богат да влезе в Царството Божие. Тези думи остават в европейската цивилизация под формата на поговорка, да, в различни езици. Да. Макар че се говори, че става въпрос за погрешен превод и че не камила ми въже, но както и да е, смисълът е ясен, по-скоро ще стане нещо невъзможно, като това да мине дебело въже, да, или камила, да, през иглено, да, ухо, отколкото богатият да влезе в Царството Божие. Така, добре, ние днес говорим за алчност, използваме тази дума, лакомия също преносно. Как е наричана алчността или склонността към трупане на материални богатства в тези векове, които вие изучавате най-вече, средните векове, в тези стари ръкописи? Първоначално в старобългарския език, който възниква с първите преводи на светите Кирил и Методий,
Думата алчност няма съвременното значение. Обичайното назоваване на този голям грях, порок, стремеж към материални придобивки е думата сребролюбие. Mm-hmm. Като тя се чува в три варианта в старобългарските текстове. Сребролюбление, сребролюбство и сребролюбствие. Интересно е, че тази сложна дума превежда една и съща гръцка дума. Тоест, не от стремеж да превеждат различни гръцки думи, българските книжовници са измислили три варианта, а просто са искали да разнообразят назоваването на този толкова важен грях. Даже прочутата фраза, която също и до днес е позната на апостол Павел, коренът на всяко зло е сребролюбието, е точно с думата сребролюбление в старобългарски език. Но днес думата сребролюбие е рядка, ние използваме най-често алчност. Да видим тя пък откъде се е появила. Да, тук започва да става интересно. Да, точно така. Понеже в старобългарски има няколко думи от този корен. То е алк, с едно смекчаване става алч. Глагола е, например, алча, от алкати. Има съществително алкание, алчба и две прилагателни. Алчен и алчъбен. Но всички те означават действия, признаци или същности, свързани с гладуване и пост. Така. Точно обратното на днешното значение. Например, в основата на всичко, да, на тази дума алчност е всъщност глада. Това означава. Глада. Съзнателен припостенето, т.е. глад, който сам си налагаш, да. Или пък просто наложен от обстоятелствата, понеже нямаш никакви средства и няма с какво да се изхраниш, но това е, глада е. Ето един пример само ще дам. Свети Антоний в своето житие казва вече, четвърти ден търпя без храна, кога ли ще отпадна и ще умра, като не съм свикнал на алчба, т.е. на глад. На глад. Да, това е основното значение. Основният признак е тъкмо ограничаване на храната. Но все пак има една мъничка нишка, която ни води през вековете и ни показва как от това гладуване и постене се е стигнало до съвременното значение на съществителното алчност. Да. Още в старобългарски език е запазено едно преносно значение, което означава купнея. Вместо гладувам, купнея. Вероятно, то се е развило от това, че когато човек гладува, той страшно желае да се нахрани. Той си изпитва много силно желание за храна. Да, в предаването сме проследявали и друг път тази история на думите, които започват с едни съвсем преки значения, свързани с много непосредствени усещания, необходимости, жизнено важни неща за човек и оттам нататък вече развиват и преносни значения. И казвате, че вече 9 век и нататък в средновековието съществува едно преносно значение, в смисъл купнея. Да, алч. Точно така. Да, това значение обаче се запазва като по-единично, по-рядко в средновековните паметници, но все пак се запазва, докато постепенно вече в предвъзраждането го откриваме като силно желая нещо, а оттам то се стеснява до силно желая материални придобивки. И вече става съвременното значение на алчност. През Възраженето, например, в текстове на Петко Славейков, на Стоян Загорчинов, са запазени думи, които днес ни звучат архаично, но все пак можем да ги разпознаем. Глагола алча, като силно желая нещо, или алчба, като силно желание на материални придобивки. Ето, например, един текст от Стоян Загорчинов. И корист, и алчба за богатство, и душегубство към по-бедни и по-слабия срещнах навред. Книжовната дума алчност днес се открива с три основни значения. Едното, това за което си говорихме, силно желание за храна. Например, в текста на Подигото. Огнянов ръпаше лакомо питата, очите му светеха от алчност. Книжовно е и вече доста архаизирано само в литературни източници. Да, и то в по-стари. Да, то да. Е
книжовно, но остаряло. Да. Основното, с което най-често срещаме тази дума алчност, е страх за притежание на материални блага. И тук може много примери да се дадат, но да речем, виждаш ли как алчността за имот погубва хората. И едно стеснено, което е към стесняване към една определена силна страст, и това е именно силната полова страст. И има един пример от железния светилник на Димитър Талев. Ния познаваше тия мъжки погледи, пълни с възхищение или безсрамна алчност. Ето как, да, от старобългарската лексема с корен алка-алч, която е свързана с глад и силно желание за храна, чрез пренос, и то метафоричен, се отделят нови значения. Първо, по-голямото силно желание за нещо, и после стеснените силно желание за материално притежание и силно сексуално желание или поход, както можем да го... Сега споменаваме доцент Мичева и лаком като синоним на алчен. Да, да, така е. И да, те все имат, разграничават се в днешния ни език, в днешната ни реч, но тук има още нещо любопитно, може би някои от слушателите ни го знаят, други не, ще го научат сега от вас. Връзката между тези две думи, да. Да. Всъщност, колкото и различно в момента да ни звучат лакомия и алчност, те произхождат от един и същи корен. Това е корена алк, който минава в алч, а пък според един доста стар фонетичен закон, някои начални трички ал се преобръщат и стават лак. Например, алгия и лагия е също от един и същи корен в старобългарски. Днес обаче ни е позната думата лагия. Докато при алк и лак и двете думи са ни познати, и алчност, и лакомия. Важното е, че още в старобългарските паметници имаме думата лаком, само с конкретното значение, ненаситен за храна. И ето в един такъв текст се открива, мина един лаком човек и като преодоля страха си, накъса много класове от нивата с ненаситното си сърце. Случая и ненаситно е именно гладно за храна. Но какво се случва през вековете? В средновековната ни книжнина се запазват и двете думи, и алчност, и лакомия. Откриваме ги в различни ръкописи, но в днешния език определено думите от алч са останали с по-малко наследници. Доста от тях се възприемат като остарели, както вече споменахме. Например, алча, алчник, алчба. Разбира се, алчност и алчен остават като книжовни, нормални и широко разпространени. Докато от думите с корен лак идват много наследници. Това за човек, който е лаком и обича много да яде лаком. За човек, който яде ненаситно. Лакомец, лакомник, лакомница, лакомка. Дори и за малък човек, детенце, лакомниче. Дори и за издънка на растение също се казва лакомец. Да, точно така. И да. Лакомица се казва, и лакомец, развило и други значения, но основното е това. За глагол лакомя се, лакомея, за признак на действие лакомо. Тоест, особено така красиви са думите лакомия, лакомство и лакомщина. Тоест, те съдържат така и оценка вътре с тези суфикси накрая и ящина, които големяват представените същности. Да, аз дори открих, че и лоча също е от този происход. Да, така е. Точно така. Пак става лоча, локъм, да. За ненаситно отношение към поемането на храна. Обаче и другото значение е запазено. Съотношение алчен, ненаситен за материални придобивки, а не за храна, е за свидетелство на прилагателното лаком. Ето, например, в такъв текст. Лакоми сте вие, не се насищате на пари от Йовков. И също така със значение силно страстно желание за материални блага е за свидетелство на думата лакомия. Защо богатите са ненаситни, защо е тая лакомия за пари и също и лакомство. Обвиняваха се в лакомство за земя.
това по-рядко, но все пак го има. Добре, ето вие загаднахте, че с различно количество, различен брой представители днес се употребяват двата варианта, всъщност на една и съща по произхода си дума лакомалчен. Така ли е през вековете, еднакво употребявани ли са двете думи и накратичко, разбира се, за да... Да, нямаме време да проследим цялата история, но корена на днешното състояние може да се открие в новобългарските дамаскини от 17 век, тъй като при тях връзката между говорим и книжовен език е възстановена и всъщност много от думите от езика на диалекта преминават в книжовния. Именно там виждаме, че няма никакви думи с корен алкауч. Тоест, те са малко по-непознати вече в диалектите, докато има няколко запазени думи с корена лак. Лакум, лакомник и лакомство. И то тъкмо в значение на сребролюбие. Запазено и сребролюбие. Запазено и още едно название на тази лакомия и алчност. И е преосмислено. Знаем, че в старобългарски болярство, както и сега го възприемаме, е название на високо положение или пък на човек с високо положение – болярин. Обаче в новобългарските дамаскини вече това болярство става название на алчността. Явно връзката между високопоставените хора с голям сан и техния стремеж към материални придобивки е застанала в основата на това преосмислене. И тъй голямата мисъл на апостол Павел, коренът на всички злини е сребролюбството, която казахме, че има в старобългарски, ето как звучи вече в новобългарските дамаскини, съвсем по-ясно и на по-близък до живия език, език. От болярство се всеки грях ражда, от болярство се всякакво зло повдигнува. Тоест, има разнообразие вече на думите и навлизат и разговорни думи, които се запазват в историята на езика ни. Тоест, доколкото разбирам, тези думи от корена лак, те са по-разпространени в говоримия език, докато алчност, алчба остават по-скоро в традициите, в книжовния език. Така, добре. Вие мисля, че вече казахте да го повторим, че връзката между прякото и преносното значение на думите вече някъде преди възраждането поизбледнява. Да, така избледнява връзката, но в края на краищата, ако съдим по съвременното състояние на езика ни, все пак и преките и преносните значения са запазени на алчност и на лакомия. Въпреки, че признака гладен за нещо и оттам гладен за материални придобивки е избледнял, разбира се. Да. Не знам дали имаме време да спомена и други названия, други прояви на алчността, които са много интересни в... Добре, само да ги изредим, да ги изредите. Да. Това е преяждането, но е наречено обядение и чряво обядение. А пък препиването с алкохол, тук имаме голямо изобилие. Пиянство, винопийство, запойство, а този, който е препил, е пиян, пияница и винопиец. Понеже този грях явно е бил много разпространен и трябвало така да се назове с различни думи, за да го разпознават и избягват. Голяма борба. Голяма борба е била. Да. И тя така продължава. Да. Някога, дори и сега всъщност, но не с тази сила, религията е тази, която се опитвала да възпрее тази склонност на човека да увеличава непрекъснато своите желания, дори когато не е буквално гладен, беден. Сега тази битка как изглежда? Като че ли малко изгубена в все по-материалния свят? Да, наистина, въпреки че се стремим така към духовни ценности, всъщност нещата са доста по-различни в съвременността, защото християнското разбиране, че алчността е порок над пороците и майка на всички други грехове, влиза в голяма опозиция с съвременните разбирания за развитието на човечеството. И то си има дори съвсем
ясна причина за това, защото с развитието на производителните сили и пазарното стопанство, частната инициатива и стремежът към повече материални придобивки стават основен двигател не само на икономическото и на цялото обществено развитие. На практика, в последните два века от развитието на западната цивилизация, християнският морал си остава висша ценност, но в сферата на религиозния живот, а в реалния свят категорично и навсякъде доминира потребителското отношение към всичко, защото трупането на богатства значи развитие, значи престиж. И дори в последно време формите на трупане на богатство в нашето информационно, постиндустриално, глобално общество станаха и такива. Притежание на информационни маси, да, да. Притежание на мрежи, но все пак проявите са различни, но да, като че ли един и същия стремежа, още откакто съществува човека, да засища глада си, но като го засити, още нещо да добави. И още няма край. Затова темата е много интересна. Тук си говорихме и с колегата звукорежисьор, докато слушахме музика. Наистина любопитно е да се разбере откъде идва този човешки стремеж, но в заключение да кажа, днес, според вас, и като езиковед, но и не само като мислещ човек, като майка, като гражданка, къде се води и най-вече битката между този стремеж към материалното, непрекъснато увеличаващото се желание за притежание и мярката и нашата човешка същност, духовността ни, важните неща. За съжаление, трябва да кажа, че в душата на всеки човек, никъде другаде, освен собствената душа, аз съм последователка на философа и психолог Ерик Фром, който много добре е формулирал нещата, като е казал, че трябва да се избира между това да имаш или да бъдеш, т.е. да притежаваш, и то притежанието може да бъде и на любимия човек, uh-huh, и на това, което учиш, и на пътешествията, които правиш, т.е. на всичко, което те обгръща, и можеш да имаш отношение като към притежание предмет или... и да го притежаваш. Или да бъдеш, т.е. да го преживееш, да го осмислиш, да постигнеш някакво творческо разбиране, творческа активност. А най-важното е, че според Ерик Фром, а аз го споделям, че от този стремеж към придобиване се ражда не само алчността, злобата, зависта, омразата, но и агресивността. И обратното, от стремежа към това да бъдеш, творчески да присъстваш в света, се раждат толерантността, приемането, любовта и разбирането между хората. Така че важен е избора. Можем да изберем. Да имаш или да бъдеш, зависи от нас.